тази тема за добротата и милосърдието, която не се декларира, а се живее тихо, почти безмълвно, и със следващия материал. Той е за един велик Христов следовник, единствения, когато църквата нарече Богоносецът, Свети Игнатий Богоносец. Неговата памет всяка година се чества на 20 декември. Свещеното писание разказва как веднъж апостолите спорили кой от тях е най-достоен. Като ги чул за какво се препират, Спасителят повикал едно дете, прегърнал го и го посочил на своите ученици. А след това им казал, че ако не възвърнат в душите си детската чистота и невинност, никой няма да влезе в Царството Небесно. Който се смири като това дете, той е по-голям в Царството Небесно. И който приема едно такова дете в мое име, мене приема. Изрекал още Христос пред своите ученици. Според църковното предание, детето, което Синът Божий прегърнал, било бъдещият раннохристиянски светец и мъченик Игнатий Богоносец. От мига, в който бил докоснат от Спасителя до края на дните си, Игнатий имал върху себе си Божието благословение. Затова и всички изпитания в живота понасял с лекота и без ропот. Когато пораснал, апостолите поставили Игнатий за епископ на Антиохия. В продължение на 40 години той се подвизавал като духовен пастир на първите християнски общини в Мала Азия и Сирия. Усещайки бащинската му любов и милосърдие, хората започнали да го наричат Богоносец, т.е. този, който носи Бога в сърцето си. В едно от посланията до своите духовни чеда той пише: «Вярата и любовта са начало и край на живота. Никой, който изповядва вярата, не греши, и никой, който се стреми към нея, не мрази». Игнатий полагал неуморно грижи за разпространяване и утвърждаване на Христовата вяра, докато накрая дошло време да пострада мъченически за Христос, който постоянно носил в душата си. По времето на император Траян, епископът отказал да се отрече от Спасителя и бил хвърлен на лъвовете. Преди да бъде разкъсан, той изповядал на висок глас: «Умирам за моя Бог, чието име е написано в сърцето ми и от чиято любов съм завладян». Православната иконография най-често изобразява свети Игнатий Богоносец в неговия мъченически подвиг, а лъвовете, които го разкъсват, имат и символно значение. Те напомнят за страстите и греховете, които връхлитат и мъчат човека, но остават безсилни, ако душата носи в себе си Христос, вечния живот и несекващата любов. Такъв е накратко животът на святия и богоносен Игнатий. В нашата традиция обаче празникът му е свързан твърде малко с истинското му християнско начало и твърде много с фолклорните представи на старите българи, които всъщността си нямат нищо общо с християнството. Чували сте сигурно народната песен «Замъчи се Божа майка от Игнажден до Коледа». През последните години тя звучи постоянно в ефир, щом наближи големия празник на Христовото Рождество. Тази песен отразява народното схващане, че от Игнажден започват родилните мъки на Дева Мария, които продължават цели 5 дни до раждането на младенеца. Замъчи се Божа майка от Игната до Коледа, ой Коледо, мой Коледо.